Ние в Husqvarna винаги изслушваме с внимание мнението на професионалните потребители. Целта ни е да вложим опита им в нашите машини. Държим да сме в крак с амбициозните. Ние изградихме обширна база от знания, които искаме да споделим с вас. Дори да не ползвате Триона често, ще ви бъде полезно да научите как боравят с него професионалистите. Съветите, които ще ви дадем, са от най-общ характер. Във вашата страна вероятно има някои специфични правила, които сте задължени да спазвате. Видът на Триона, както и разположението на командите му, може да варират в зависимост от модела. Преди да започнете работа, винаги прочетете инструкциите. Моторният Трион е полезен инструмент, но при неправилна употреба може да се окаже опасен. Затова безопасността винаги трябва да е на първо място. Облеклото е много съществен елемент от нея. Даже само да насечете дърва за огрев на двора, трябва да ползвате задължителното индивидуално защитно оборудване. Най-доброто защитно облекло се състои от ярко на цвят, проветриво, предпазно яке и защитни панталони за работа с Трион. Очевидно, защитното облекло не може да предотврати инцидентите, но намалява сериозността на нараняванията. Трябват ви бутуши с стоманени бомбета и дълбоки грайфери. И разбира се, каска с визор, която изцяло покрива лицето и антифони. Комплектът за първа помощ трябва винаги да ви е под ръка. Добра идея е да носите мобилен телефон, за да може, ако се наложи, лесно да повикате помощ. Използвайте здрави ръкавици, за да предпазите ръцете си. И при възможност, особено ако ви липсва опит, не бъдете сам. Отделете време да се запознаете с Триона, за да добиете представа как работи и кои са основните му части. И най-вече онези, с които трябва да се борави внимателно. Лостът за гъста е от долната страна на задната ръкохватка. При натискането му трябва едновременно да освободите блокировката на гъста отгоре, върху ръкохватката, за да подадете газ. В долната част на Триона има уловител на веригата в случай, че тя се скъса или излезе от канала на шината. Ако се случи подобен инцидент, дясната ви ръка ще бъде защитена благодарение на специалния предпазител, разположен отдолу върху ръкохватката. Двигателят може бързо да се спре с помощта на лесно достъпният стоп бутон. Моторният Трион има спирачка, която спира веригата в случай на обратен удар. Тя може да бъде задействана по два начина. Единият е да се бутне ръчно напред предпазителя, а вторият автоматично посредством инерционните сили, възникващи по време на обратен удар. Обратният удар може да се получи по непредпазливост по време на работа. Това става, когато силата на въртящата се верига отхвърли Триона назад. Откат се получава, когато Трионът се докосне до нещо с горната част на върха на шината. Никога не причинявайте нарочно откат на Триона. Ако веригата не е нова, е добре да се заточи, за да бъде рязането по-лесно и по-безопасно. Проверете също доброто обтягане на веригата. Не забравяйте, че всяка нова верига трябва да се донатегне, след като Трионът поработи малко. След като заредите моторния Трион с гориво и с масло за веригата, сложете го наравно. За да намалите опасните емисии, изберете екологичен бензин и моторно масло на растителна основа. Предпазителят срещу препълване помага да се избегне ненужното разливане на гориво. Преместете Триона от мястото на зареждане. Добре е да имате наблизо колеги, но при включване на Триона те трябва да са най-малко на 5 метра разстояние, а още по-далече при сечене на дървета. Когато сте готови да запалите Триона, сложете го на земята и разчистете пространството около шината. Задействайте спирачката на веригата, като бутнете напред предпазителя за откат.
В противен случай веригата ще започне да се върти при запалване на триона. Ако триона има опция Smart Start, я освободете. Ако двигателят е студен, издърпайте до край смокача. Настъпете задната ръкохватка с десния крак и хванете здраво предната ръкохватка с лявата ръка. Дърпайте стартера с дясната ръка, докато моторът запали. Подайте веднъж газ, така че оборотите на мотора да паднат до празен ход. Ако моторът е топъл, се процедира по същия начин, но без смокач. Ако моторът е топъл, но трионът въпреки това не иска да запали, издърпайте смокача, както при студен мотор, но го приберете обратно веднага. След като трионът запали, не освобождавайте спирачката на веригата, докато не започнете рязането. Проверете дали спирачката на веригата работи. Сложете триона наравно и натиснете гъста. Задействайте спирачката на веригата, като натиснете с лявата си китка предпазителя за обратен удар, без да отпускате ръкохватката. Веригата би трябвало веднага да спре. Проверете също смазването на веригата. Държейки триона над нещо светло на цвят, например дънер, натиснете гъста. При правилно смазване трябва да се появи маслена следа. Ако не сте свикнали да работите с моторен трион, за препоръчване е първо да се запознаете с него, като се поупражнявате върху подходящо парче дърво. Има няколко основни правила за работа с моторен трион. Дръжте го здраво за двете ръкохватки, като палците и пръстите ви да са точно около тях. Внимавайте левият ви палец да е точно под предната ръчка, за да убие силата на евентуален откат. Добре е да внимавате с триона, но не се страхувайте от него. Ако го държите близо до тялото си, ще ви се струва по-лек. В същото време самият вие ще се чувствате по-стабилен и ще ви е по-лесно да го управлявате. За да пазите равновесие, най-добре застанете с разкрачени крака. Рязането може да става както с горния, така и с долния ръб на шината. Когато ползвате долния ръб, веригата дърпа триона от вас навън. Когато ползвате горния ръб, веригата тласка триона към вас. Щадете гърба си и не работете приведен. Вместо това, ако работите на ниско, преганете колене. Когато се премествате, веригата не бива да се върти. За по-сигурно включете спирачката или изключете мотора. За по-дълги разстояния поставете предпазителя на шината. Преди да отсечете дърво, запознайте се с изискванията за околността и си набавете нужните разрешителни. Когато ще сечете дърво, трябва да обмислите как да избегнете инцидентите. Огледайте всичко свързано с безопасността. Има ли наоколо пътища, надземни жици или постройки? Ако има, а вие сте начинаещ, оставете някой по-опитен да свърши работа. Ако през местността често минават хора, сложете предупредителни знаци. Разгледайте дървото и обмислете различните фактори, които биха могли да повлияят върху посоката на падането му. Наклонено ли е, в коя посока духа вятъра, в коя посока ще е по-добре да падне, предвид околността и следващите дейности. Убедете се, че в радиуса на безопасност, който е най-малко 2 пъти дължината на дървото, няма хора. Застанете до дървото и решете точно на къде искате то да падне. Изберете някоя особеност на околността за ориентир. Прочистете храстите около дървото. Отстранете клоните и другите препятствия от земята. И от двете страни трябва да си осигурите възможност за свободно придвижване и изчакване на безопасно разстояние от падащото дърво. Основната идея на насоченото отсичане е, че първо правите засек, с който определяте посоката на падане на дървото.
Засекът може да се направи по различни начини. Един от тях, който ви показваме тук, се нарича отворен засек. Първо правите горен срез в стъблото по ъгъл около 60 градуса. До дълбочина около 20-25% от диаметърът на дървото. После правите хоризонтален срез отдолу, който да се засрещне с горния срез. След това правите с триона основния срез от противоположната страна на засека. Важното е да спрете да режете точно преди да стигнете до засека, оставяйки така наречената защитна ивица. Тя определя посоката на падането на дървото. Ивицата трябва да е с ширина 10% от диаметъра му или поне 2 см. Как ще работите с триона зависи до някъде от дебелината на дървото. Нека първо видим как се постъпва, когато шината е по-дълга от диаметъра му. Застанете с разкрачени крака до дървото и облегнете рамо на стъблото. За да не оставите прекалено висок пън, направете насочващия срез ниско долу. Дръжте триона под нужния ъгъл и се прицелете в избрания по-рано ориентир. Той трябва да съвпада с режещата мушка на върха на триона. Подайте пълна газ и започнете да режете. От време на време проверявайте дали поддържате правилен ъгъл и посока. Останете в същото положение и направете долния срез. Проверете дали се засреща точно с горния срез. Сега идва момента на отсичането. Рязането може да става както с горния, така и с долния ръб на шината. Режете, докато срезът е достатъчен, за да се вкара вътре повалящ лост. Внимавайте да не допрете с веригата повалящия лост. Оставете защитна ивица с възможно най-равномерна дебелина. Отстранете триона и действайте с лоста, докато дървото започне да пада. Повалящия лост се използва при по-малки дървета. Той помага дървото да падне в желаната посока и да не притисне шината на триона.